Добре дошли на официалното откриване на първия в България ДСТОП. Благодарим ви, че сте тук и че заедно ще се потопим в вселената на ДСТОП. За да ви представи марката и за да ви върнем към повода, който сме събрани днес тук, ще покани Станислав Панчев, бранд директор на ДСТОП за България, за да ви приветствам. Здравейте! Добър вечер и от мен, от мое име и от името на София Франс Ауто. За мен е удоволствие да ви приветствам тази вечер в откриването на първия DS Store в България. Защо казвам Store? Защото DS излиза от рамките на стандартния автомобилен шоу и превръща това място в нещо повече, в един бутик за луксозни стоки. Място, където клиентското преживяване е изведено на различно ниво. Това искаме да ви покажем и днес. Нямаме търпение да споделим вълнуващата история на DS и нейното развитие в България. Вложихме много усилия, за да покажем пълноценното DS усещане и да предложим на нашите клиенти френския лукс в автомобилната индустрия. Разбира се, това е подкрепено от услугата Only You на DS, която се основава на 5 основни стълба в клиентското преживяване. Първият от тях е DS at Your Service, 24-часова, 7 дни в седмицата, кол-център на разположение на нашите клиенти. DS Assistance, безплатен, 24-часов отново, 7 дни в седмицата, Assistance в рамките на 5 години в цяла Европа за нашите клиенти. DS Valet, доставка и взимане от адрес на всички наши клиентски автомобили. DS Rent, найем на DS автомобили, специални, преференциални условия за нашите клиенти. И DS Club Privilege, специална клубна програма за събития за нашите клиенти. Сигурен съм, че в мое лице и целият екип на София Франс Ауто ще предоставим тази услуга, отговаряща на най-високите стандарти на DS Automobiles. Още веднъж ви благодаря, че сте тук, че сте наши гости в тези сложни времена, така да го кажем. И давам думата на Марина Колева, нашият продуктов менеджер, която ще ви разкаже малко повече за изложените продукти и за марка. Добър вечер и от мен. Добре дошли. За мен е удоволствие да ви посрещна в DS Store. Нашия бутик, както може би имахте вече възможност да го разгледате, да се разходите. DS Store е олицетворение на френския авангард, на френския шик, на френското ноу-хау, на френския лукс. Предполагам вече видяхте красивия автомобил отпред. DS21, иконичен модел определено. Годината на производство на автомобила отпред е 1966-та. И за нас, въпреки че това не е началото на марката, за нас тази вечер този автомобил е олицетворение на историята на DS. А тук около вас виждате бъдещето, настоящето и бъдещето на марката, именно електрификацията. DS Automobil изключително много инвестира в тази технология. За нас е голяма гордост, че тази година, за втора поредна година, ставаме шампион в Формула Е с нашия отбор. Там е мястото, където тестваме електрификацията и въобще електрическата технология. Това, което виждате в шоурума днес, е DS7 Frontback. Серия E-Dance, плъгин хибрид с мощност 300 конски сили, за движване на 4-те колела е изключително комфортен, изключително луксозен, с иновативна технология, адаптивно укачване, нещо, което е изключително за сегмента, нещо, което друга марка не предлага. DS3 Crossback, очарователен, тренди, грабва вниманието и грабва сърцето определено. И E-Dance също, 100% електрическа версия, с автономност над 300 км и мощност 136 конски сили. И тъй като марката DS е ориентирана към индивидуалните решения, към специален подход към нашите клиенти, за нас те са изключително важни, предлагаме, разбира се, и конвенционални версии и на двата модела. В началото на следващата година ще представим DS9. Изключително луксозна лимузина, нещо, което се очаква с голямо нетърпение. Тогава ще обявим цените за България и вероятно от март ще започнем да предлагаме за клиенти.
Това, което е много характерно за DS, е вниманието към детайла, инкорпорирането на формата на диамант, както в логото, както виждате в корпоративната идентичност въобще на бранда, така и в продукта. В интериора на продукта, в перлените шелфове, в малките детайли, вътре в самия интериор, така и в фаровете, в прожекторите, в екстериора на колата. И тъй като DS е традиционен вече партньор на френската седмица на модата, на Лувъра партнира, както и на много други културни, артистични инициативи. Пократен шампион, както казвам, Формула Е. Мога смело да кажа, че има защо DS да блести, определено. Той е наистина един диамант в короната на PSA и диамант в короната на София Франс Аутомобил.